Добро утро. Радвам се да ви видя толкова рано сутринта в неделя. И днешната първа лекция ще ни бъде представена от Ясен Парматаров и той ще ни разкаже за една платформа за видеоконференции, за която единственото нещо, което ви е нужно, е да имате интернет браузър. Мерси, здравейте. Аз съм Ясен. Темата е обявена в потока за бизнес и мислех си снощи защо се случи така, освен нали, че поисках и че организаторите го приеха. Причините може би са две. Едното е, че тази система, за която сега ще ви разкажа, може много добре и удобно да се използва за бизнес цели. Независимо дали в големи компании, малки компании или отделни фрилансери, които имат нужда от общуване в реално време с хора в другия край на света. И освен това, от половин година аз започнах с своя фирма да се занимавам с услуги, свързани с Jitsi Meet, инсталиране, поддръжка, всякакъв вид администриране, доработки малко и така нататък. Така че за това лекцията е, презентацията е така малко по-бизнес ориентирана. От друга страна, все пак аз като технически по-изкушен ще залитна малко и към техническата страна, надявам се да нямате нищо против. Но и тя е интересна, така че bear with me. Представям ви Jitsi Meet. Картинката е от сайта на Jitsi и е само демонстративна, но все пак става дума за система за общуване в реално време, която е базирана изцяло на използването на веб-браузър и нищо друго. И също време е шифрирана. Тези от вас, които са чували за WebRTC, се сещат за какво говоря, но за разлика от обикновените one-to-one calls през WebRTC. Тук става дума за конферентна система, т.е. платформа, към която в една връзка могат да участват много участници, като ограничението е хардуерно и от към бендвит на хостинга, където ви е сървъра, а не някакво друго. Какво е Jitsi Meet? Както ви казах, използва се само веб-браузър, който поддържа WebRTC, без никакви допълнителни приставки, флашове и така нататък. Другото основно нещо е, че цялата комуникация е шифрирана. Тези неща съм ги сложил в началото, понеже според мен това са двете основни неща, характеристики, които човек търси, когато избира система за такъв вид комуникация. Едното е свързано, първото е свързано с това каналът, по който общувате, да бъде лесно и общо достъпен. Тоест всеки или почти всеки с някакви минимални усилия да може да се включи в разговора, не да е нужно да се случва нещо от сорта на здрасти, айде да се чуем, добре, имаш ли скайп? Еми, не. Или пък, тъкмо хората си поинсталираха скайп и сега вече имаш ли вайбър. Тоест, това са някакви допълнителни неща, които или приставки към браузъра, или отделни апликейшени, които се използват само за такава комуникация. По-общото от потреблението всъщност е това на общия веб-браузър. Така че това е едното нещо, което насочва потреблението. Да си сигурен, че или почти сигурен, че човека, с когото преди половин час си писал първия имейл, като му кажеш, хайде, трябва да се чуем в нещо за бизнес или пък за някаква оговорка, лично, няма значение, ето ти начин, той ще го има този начин. Другото е сигурността.
знаете, че има такива системи, web базирани, Google разработват, отскоро и Facebook, Microsoft покрай Skype и така нататък. Има web базирани и други много по-малки, има много web базирани системи, при които не може да сте пък сигурни дали някой не ви подслушва или някой не променя някакви части от комуникацията ви или не ви записва и така нататък. JCMe е шифриран изцяло, с едно малко изключение, за което ще говорим малко по-нататък, но то, понеже свободен софтуер, не е проблем за употребата и за доверяването. Може да бъде инсталиран на свой сървър, може да го... Тази мрежова конфигурация може да бъде от всякакъв вид. Може да си инсталирате системата в локалната мрежа в офиса, в къщи. След малко ще ви покажа с нощи късно. Реших, чудех се какво нещо интересно да ви покажа, понеже не исках да използвам интернет, защото медията през интернет все пак товаря, пък тук не знае каква е връзката и все пак така и така ще натоваря локалната мрежа. С нощи късно инсталирах на лаптопа си JCMe, с малко ще го покажа, той се работи на localhost. Може да го инсталирате в някаква корпоративна мрежа, която е излиза навън през DMZ към някакъв VPN, през който се връзват отдалечени подизпълнители на фирмата. Тоест всичко можете да го направите както искате. Самата платформа просто осигурява комуникация между два браузъра, как вие ще разположите или вашия администратор, ако сте тук за по-бизнес частта, как ще бъде измислена топологията е нещо съвсем различно и това е в сферата на магиите на мрежовото администриране, там могат да се направят много неща. Може да се използва и публичен, готов публичен сървър, имам няколко такива по-големи. В основата на платформата е така нареченият Selective Forwarding Unit, SFU, което е един от видовете медийни сървъри в света на конференциите. По-нататък ще ги разгледаме по-подробно. Специално този се казва JCMe Video Bridge. Както и повечето компоненти, те са кръстени жици нещо си или започват с жи, както ще видите след малко. Last10 е една много интересна функционалност. Наскоро и пред няколко месеца може да намерите в интернет. Не давам толкова много линкове, защото от опит знам, че на презентации никой не запомня точно това, което пише, освен след това, ако си изтегли от някъде презентацията. Така че ако просто напишете Last10 жици, ще ви излезе в някоя търсачка. Излезе публикация на хора от екипа на жици, Борис Грозев и Емил Ивов, които публикуваха точно такава имплементация на тази технология за SFU и за JCMe. Става дума за това, че отделният клиент, участник в конференцията, може да така да бъде настроена системата, че да си поисква от сървъра само определен брой последно говорили активни спикъри, участници в конференцията. По този начин, ако имате примерно 100 човека в конференцията, не е нужно всички, които не казват нищо, заглушили са си микрофона, обаче имат видеострим, да ги виждате и да си товарите връзката, виждате примерно последните 3 или 5, което е абсолютно достатъчно. И това изведнъж разширява възможностите и мащабите, на които може да се... броя хора, които могат да участват. Има интеграция с SIP, която ще разгледаме по-късно. Може би ще се опитам малко по-бързо да премина през началото, защото след това започват интересните неща. Става дума с едно изречение, че през тази платформа може да се свързвате с телефони и обратно. След това ще го разгледаме по-подробно. И много други неща, като вграден чат, Etherpad, споделен документ за съвместна работа между всички участници, записи на сесиите, автентикация, балансиране, ако имате повече от един SFU-та, те могат да бъдат в load balancing, ако имате много голямо натоварване, примерно ако искате да направите такава услуга, правите един портален сайт, зад него работи JCMe и почвате да продавате, примерно срещу $2, един ден имате право, клиент има право да използва това нещо и получавате страшно много клиенти,
които товарят сървъра ви, вие пускате нови и нови видеобриджове и може да ги load balance-нете. Споделяне на екрана, презентации през Prezi само, т.е. това е една web услуга, където можете да си създадете презентации и след това лесно през Jitsi Meet можете да я споделите с останалите, като споделянето на екрана и Prezi на практика се получава така, че другите хора получават видеопоток все едно, че гледат камерата и всъщност гледат друг източник, екран или презентация. Всичко е свободен софтуер. От няколко месеца е Apache Public License. Преди това бях, може би все още тук, там ще намерите споменавания, ако не е навсякъде изчистено. По принцип вече е Apache. Преди това беше LGPL и тук там с BSD лицензии. Винаги е било свободен софтуер. Така, споменах за производителността преди малко, че могат много хора да участват. Това е... така наруших това правило, давам един линк, но няма значение. Това е един тест, който направихме с колегите от Jitsi миналата година, мисля, някъде. На един dedicated сервер с така средно мощен, по-скоро може би в към долния клас процесор, 64 гигабайта RAM, които в случая не бяха определящи. Бяха симулирани, на тази страница може да видите най-подробни графики и описания, бяха симулирани над 1000 участника. Автоматично, машинно, с HD видео качество. 1056 по-точно потока с видео и 1056 потока с звук. Все едно, че участват 1056 човека с отделни устройства. Това, което се получи, беше трафик от 550 мегабита в секунда и 20% максимално натоварване на CPU. Има натоварване на процесора, защото по-нататък набързо ще споменем, се прави едно прешифриране на пакетите и затова е нужно процесорно време. Това е, което споменах, че е изцяло шифрирано, са на много малко изключение, което не влияе на употребата от крайния потребител. И основното нещо е, че ви трябва bandwidth. Трябва ви широк канал за връзка, защото това са много, много наброи медийни потоци, които просто не могат да бъдат прекарани през иглено ухо. И така че това е, ако може да бъде наречено, тънкото място на системата. Ако имате достатъчен bandwidth, няма нужда да се притеснявате за друго. Ако сте в локална мрежа, пък няма проблем. Какво представлява вътрешно Jitsi Meet? Всичко е изградено около две основни технологии, XMPP и WebRTC. XMPP, това е, предполагам, сте чували или може би знаете за Jabber, XMPP, Google Talk използваха доскоро пълна имплементация, отскоро не, Facebook също. Всъщност те вече не използват XMPP. Има някаква временна съвместимост с тях. Business, дори. Моля? Skype for Business, новото име на Microsoft Link. Да. Дори те поддържат XMPP интеграция с други сървъри. С други сървъри? Федерират се с други сървъри? Да, мисля, че да. Това е хубаво. Не знаех. Еми ето, значи добър ход от страна на Microsoft, за разлика от тези, които доскоро... за разлика от Microsoft, не оплювахме. Но така. Към XMPP сървъра, който работи в платформата, по принцип използваме Prosody, който е един малък и лек сървър. Не е нужно да бъде някакъв супер мега сървър, той просто се грижи за комуникацията между отделните елементи. Голямата работа се върши от Jitsi Video Bridge. Затова използваме Prosody, който е и лесен и за дописване. Вътре в сървъра работят няколко отделни Java процеса, които се свързват към XMPP сървъра като компоненти. XMPP компоненти. Jitsi Video Bridge е този Selective Forwarding Tuning, за който ще говорим след малко. И който ви споменах, че той всъщност се грижи за разхвърлянето на медията от и към участниците.
Жикофо е съкръщение от Jitsi Conference Focus. Това е процесът, който се грижи за това, кой е създал стая, кой е собственик, към коя стая се е прибавил нов човек, напуснал, кога и така нататък, кой какви права има вътре и така нататък. Като казвам стая, това са стаи в XMPP, т.е. Multi-User Chat Rooms на практика. В тях се... Да. Вътрешно, отвън вие виждате им браузър с една веб-конференция, а отдолу това, което е стая, всъщност е стая в XMPP. Jigsy е Jitsi Gateway to SIP, това е портала към SIP, с който говорихме. Пак се свързва като компонент в XMP сервера. Идеята е, че всеки такъв компонент, който се свържи, всъщност съобщава и на Jigsy, че е там, че съществува, че има право да получава и да изпраща някакви неща. Тоест Jigsy е нещо като регулировчика на всички тези неща. Jirecon е Jitsi Recorder for Conferences. Това е един бот, който седи и записва при желание от собственика на конференцията, на съответната стая. Прави видеозаписи на сесиите. Jitsi Meet, което е, нали, така се казва и цялата платформа, това е web интерфейса, който основно на JavaScript. Той през Bosch се свързва към, т.е. през HTTP с Bosch се свързва към XMPP сервера, за да изтегля всичката тази информация, за която говорих допреди малко, понеже все пак фронтендът, това с което комуникира човек е самия Jitsi Meet, не е вътрешните неща. Използва се HTTP, както казах, за да се сервира Jitsi Meet. Сървърите, които използваме основно, са, в смисъл най-вече Nginx, пускано и под Apache, и от мен, но под IIS съм чувал, че хора са го пускали. Не би трябвало да има проблем, ако сървър поддържа Bosch, да се настрои както трябва да работи. Също така може да се използва и Jetty, самата Java, да сервира и веб страниците, което е може би за по-малки инсталации, в които не е нужна някаква сложна веб конфигурация и разни Nginx магии, може да бъде по-лекия вариант. Etherpad, който е външен проект, се използва за споделени документи, едновременно писане от всички участници. Естествено, пак се сервира през HTTP. WebRTC, което няма да го обяснявам по-нататък по-подробно, затова да кажем две думи. Предполагам, че сте чували или знаете някой от вас. Начин, набор от механизми за Web Real-Time Communication, прехвърляне на медия през Web, което първо Google го направих при няколко години, след това W3C в момента го поддържат. Всички съвременни браузъри имат някаква WebRTC способност. Браузърите, с които работи Jitsi Meet, естествено, са Chrome Chromium. От няколко месеца след дълга и трудна борба с бъгове и фичери, за някои са бъгове, за други са фичери в Mozilla и Firefox. Всичко, което използва енджина на Chrome, като новата Opera и така нататък. Новия браузър на Windows би трябвало да поддържа доста WebRTC, но не мога да ви кажа дали работи там. Но да кажем, че това са Chrome, Chromium и Firefox. При WebRTC, понеже пак няма да го кажем по-нататък, само да споменем, едно от изискванията е комуникацията да бъде криптирана от край до край. Това, което различава Jitsi Meet и подобните конферентни системи от връзката един с друг браузър, е, че потока по средата, където е сървърът, трябва да бъде декриптиран, за да бъдат прочетени
някои стойности на хедерите, на пакетите и така нататък. И след това да бъде, т.е. част от самия криптиран payload трябва да бъде, декриптиран и след това трябва да бъде криптиран наново. Т.е. получава се едно такова разшифриране и шифриране вътре в Jitsi Video Bridge, което е единственото място, където има някаква опасност да не бъдат криптирани нещата, но както ви казах, нали, това е свободен софтуер, в който може да видите много добре какво точно става в тази точка. И винаги може да пуснете свой сървър, да сте сигурни, че никой не го е пипнал по никакъв начин. От друга страна, ако се усъмнявате, че някой в някой публичен Jitsi Meet сервис е сложил някакъв бекдор, man in the middle, подслуша всичко, нямате никаква гаранция, че изобщо някой друг, който има публичен сервис, не го е направил същото. Така че, ако говорим за security и параноя, най-добре да си го инсталирате вие и да си го проверите вие. Но иначе, все пак го казвам, има момент, в който комуникацията се декриптира. Като единственото, което се използва от системата, са някои стойности, за да може да бъде преценено, примерно, кой е активният спикър, понеже ти получаваш един шифриран поток, който за тебе не говори нищо. Не можеш да знаеш ли този човек в момента говори, или просто това е някакъв аудиопоток, който е, примерно, някакъв фонов шум. Така. Системата може да работи зад NAT. Сега, това не е точно NAT traversal, е по-скоро нещо като излъгване на NAT. Преди се използваха stunt сървъри, но от доста време по-лесният вариант и много по-удобния е да за хората, които са зад NAT, просто да се сервират конференции само през TCP. Защото това, какво представлява обикновено? Това са потребители, които имат отворен един порт или няколко порта. Примерно да кажем 80.443 не може да са им затворени по TCP, за да могат да отварят сайтове. Просто комуникация се пуска по втори адрес по порт 443. Те, хората отново имат достъп. Рутъра и фаерволът не знаят, че това не е HTTP трафик. Освен ако не е някакъв application level рутър, но фаерволът, но това са много редки случаи, пък там няма начин да се избегне такова ограничение. Тоест, ако работодателя, примерно, или някой доставчик иска да ви отреже такава услуга, винаги може да го направи, но масовия случай е, когато просто са ви забранени UDP портовете и повечето от TCP портовете. Тоест, вие имате някакъв малък набор от TCP, примерно да си продавате почта, даже може някой няма си продавате уеб. Така че на такива участници самия видеобридж има такава вътрешна възможност на тези участници да релейва стримовете през 443 TCP. Сега, това го споменавам, защото съм чувал много пъти този спор, че peer-to-peer, serverless, всички такива технологии са много по-добри, много по-яки, много по-модерни, много по-кул. Да, яки са, готини са, обаче като всяко друго нещо, което съществува в интернет и което е просъществувало достатъчно, за да го знаем и да го обсъждаме изобщо, то е имало някаква конкретна употреба, не е универсално. Някой казва, че peer-to-peer е много по-сигурно, понеже не минаш през централен сървър, не знаеш кой какво ти прави там. Примерно пуска ти седиш и си говориш с приемно лицето ти се вижда, пък той ти пуска на събеседника нещо друго, примерно. Не е така. Освен ако нямате директна връзка с съседен компютър, така че да виждате връзката, нямате никаква сигурност, че някой някъде не подслушва това нещо. Какво е това като е peer-to-peer? Казва, че били по-бързи. Ми не са по-бързи. Тоест, когато ти имаш връзка към някакъв сървър, предполага се, че повечето участници имат някакъв щогоде сносен uplink. А от към сървъра, ако той е с добра свързаност, имате доста добър downlink. Тоест, винаги имате някаква поне малка гаранция, че скоростта ви е добра. А ако се свързате директно с някой потребител, изобщо не се знае, може да минавате през Япония и там да става нещо, примерно. Тоест, това не е сигурно, че е по-бързо, даже по-сигурно е, ако се минава през сървър, че е по-бързо. Когато е one-to-one, всичко е много окей.
Дори да има някакво забавене, то се компенсира, както когато се връща към някакъв сървър, се синхронизира заявката с отговора. Тоест двата потока могат лесно да бъдат синхронизирани. Не е проблем, един изчаква, другия е готов. Обаче, когато станат повече, вече става сложно. Когато имате примерно 3, т.е. винаги трябва да разпространявате на всички останали вашето излъчване и да приемате от всички останали техните излъчвания. Да. Прилича на пентаграма, не съм забелязал. Окей. Такава full mesh топология много трудно може да имате конферентни разговори. Да, и всичко е идеално за някакви не real-time неща. Обаче, когато имате real-time, се получава така, че много потоци трябва да бъдат обработвани във всеки отделен клиент. И се загубва синхрона, което е естествено, защото всеки от тези векторчета всъщност не се знае откъде минават и каква е скоростта им там. Както ви казах, има два основни вида медийни рутери. Едното MCU, Multipoint Control Unit, което какво представлява? Имате един сървър. Значи, тук говорим вече за сървър-базираните конференции, не тези сървърлес, peer-to-peer, full mesh и така нататък. Това за full mesh имаше един майтап, че много лесно при конференции full mesh става full mess, защото просто никой не се чува, всеки има, няма никакъв липсинг, просто всичко се обърква. Имате един голям сървър, който може да обработва всичките потоци. Всеки от участниците си изпраща своя поток. Това, което получава, всеки от тях е някакъв един комбиниран поток. Примерно има трима участника, всеки от тях изпраща един и получава един. Изпраща своя и получава една картинка, която е така слепена, уразмерена, постпроцесната и това е неговия, това, което е за него, което преценил сървър. За да се случи това обаче, трябва наистина да бъде разшифрован потока. И то трябва да бъдат използвани данните в него, за да могат да бъдат преоразмерени примерно видеопотоците, да бъдат смесени аудио и видеопотоците. Тоест със сигурност трябва да се разшифрова всичко, което е проблем за сигурността. Както казах, трябва да се смеси. Аудио и видео смесването всъщност си е много ресурсоемка работа и затова сървърът трябва да ви е доста голям. Преоразмеряване отново. Плюсът на такава система е, че се използва малко трафик. Т.е. трябва да имате силен, мощен сървър. Трафика е колкото изпращаш един стрим, получаваш един стрим, който може да с по-ниско качество, както се настрои. Големите компании много често, поне това е традиционния модел, са използвали и използват такъв вид видеоротари. Тоест, те си имат едни огромни сървърни ферми, никакъв проблем не е за тях, че има нужда от повече ресурси, какво от това. Така и така го имат. Трафика може да им е по-скъп, но тук е по-малко. При SFU, SFU е нещо като някакъв семафор на медия, като рутер. Той просто преразпределя, разпраща потоците. Имате пак един сървър. Всеки клиент, всеки участник изпраща своя стрим и получава стримовете на другите. Което изглежда доста, обаче, както ви казах, може да бъде компенсирано с неща като Last 10. И освен това, всъщност не е толкова много. Защото всъщност стримовете идват готови. Те просто трябва да се покажат на екрана. Почти без разшифриране, звучи много, много странно да кажеш почти без разшифриране. Това, за което ви говорих, че вътре в самото сървър, че трябва да бъдат разкодирани, разшифрирани пакетите, за да може да се получи служебната информация от тях, за да се открие Active Speaker и така нататък. Използва доста повече трафик. Това, което ви показах за 1000 участника, 550 мегабита, всъщност ако е с MCU, ще бъде доста по-малко, предполагам.
може всяка система клиентска да поиска само част от потоците. Не е нужно всички, което пести трафик. Могат да много повече конференции участници по този начин да се създават на сървъра. Съответно, сървър може да бъде много по-малък. Една от публичните инсталации на Jitsi Meet, която беше на Jitsi, беше на едно съвсем малко компютърче. В момента не мога да сетя, но наистина просто седеше в един шкаф. Тоест не е нужно да е нещо супер голямо. Интеграцията с SIP, както ви казах, потребители с телефони, с SIP телефони, могат да бъдат включвани в конференции. Като от конференцията, ако е инсталиран този модул, горе в тулбар имате една иконка с телефон, че обаждате се на този телефон, на този SIP телефон, той вдига и участва в конференцията. Позвоняване отвън, той може да позвони отвън на определения номер, като ако просто позвони номер, влиза в подразбиращата се стая, ако добави някакъв суфикс, може да влезе в определена стая, което е много яко. Само звук, само аудио. От една страна, като се замисля, това не е ограничение, защото ако човека иска да използва видео, има възможност, има такова устройство, в такава среда е, в такова осветление, никой не му пречи, не му е неудобно, ми просто може да си заради мобилния браузър и да влезе през стандартния интерфейс. А ако човек е с телефон, който е без видео, е във влака или в туалетната, или някъде, или тича, естествено, че ще само звук. Тоест, това е за някакви такива спешни случаи, когато, примерно, искаш да се свържиш с, да кажем, примерно, с шефа си, който в момента се качва на яхтата си в кавала на пристанището и е казал, не ме търсете, нямам интернет, обаче нещо спешно, все пак телефона му работи, но се обажда по телефона. Както казах, може да работи зад над. Трябва два адреса. Тук ще мине малко по-бързо, съжалявам, понеже малко вече исках да ви покажа самата система. Трябва два адреса, те могат да бъдат или втори адрес на сървъра, или втори сървър. Просто се използва порт 443 или 80, но подразбирам 443, понеже все пак се предполага, че той е отворен за всички. Записи на конференции, Жирекон, също компонента в XMP, за който ви казах, той се вижда като бот в стаята, като едно отделно екранче, всички разбират, че конференция се записва. След това има един друг компонент, който се казва G-Pro, G-Post-Processing, който трябва да се пусне по някакъв начин с крон, защото там е много тежка работа да се миксира цялото нещо, така че да изглежда като конференция, може да се направи на отделен сървър, някакъв голям сторидж и така нататък. Може да има автентикация. Най-просто нещо за ключване на отделна стая има едно катинарче, след малко ще го видите. Натискате го, вежте една парола, 1, 2, 3 примерно и всички други, които след това влизат в стаята, трябва да въдат тази парола, иначе няма да бъдат допуснати. Това е най-просто нещо. Освен това, може да се настрои XMPP сървъра да е с включена автентикация. Това означава, че тогава трябва да имате username, JIT, на Jabber сървъра, за да може да влезете. Пишете го този JIT, пишете си паролата и влизате. Може всичко да е разрешено за анонимни, без. Тоест може да има автентикация, но пак да си отворна системата. Може само аутентикирания потребител да създава нови конференции и след това анонимни да могат да се включват или всичко да е забранено за анонимни. Тоест винаги да трябва да си въведете името и паролата, за да участвате по какъвто и да е начин. Това са горе-долу трите основни варианта. Споделяне на екрана, казах ви за него, с разширение към Chrome и приставка за Firefox. Събеседниците виждат видеопоток, който е всъщност вашия екран. Споделен документ през Etherpad или презентация, която също е като стрим, както при споделения екран. В реално време се събира статистики за това колко стаи има, колко участника, колко видео и аудио потока. Т.е. може да си направите една много лесна графика с системи за мониторинг, има безброй такива. Се направи графика какво е потреблението на системата. Кой си е спрял видеото, кой си е мютнал звука, не кой, а колко. Т.е. как се движи употребата.
както ви казах, ако има повече от един видеобриджа, те могат да бъдат балансирани. Това не, да, няма фейловър, понеже трябва да изтече конференцията, за да се направи на другия бридж, понеже всички се свързват към съответния бридж. Това не е имплементирано още, но най-простият load balancing, който всъщност върши страхотна работа, когато има голямо натоварване. Иначе самия видеобридж много рядко, особено в последната половин година и повече, има проблем и забива. Тоест вече е окей изцяло. Може да си го инсталирате ръчно, има пълна документация на Jitsi.org и на GitHub хранилището на Jitsi. Деб пакети има за Debian и Ubuntu. В момента моята фирма работи за RPM пакети. Знам, че хората са го пускали в Docker. Деб пакетите са абсолютно най-лесният начин. Просто добавяте хранилището на Jitsi, което го има на сайта. Пишете apt-get install jitsi-meet, всичко минава с deb.conf, ти показва, въведете име на DNS име, по което ще достъпят. Вие отваряте браузър, трябва да е някакво resolvable име, може да напишете IP адрес, но той трябва да бъде, да се достъпва. Пишете си едно име, примерно localhost, няма значение. SSL сертификат, ако имате, ако не, ще се генерира автоматично, съм подписан, след това ще си го донастроите и всичко тръгва за минута. Lindeas, моята фирма, която започнах след като се разделих с Jitsi, те бяха купени от Atlassian и заминаха в Остин, Тексас. Аз останах тук, за да си отворя фирма. Предлага инсталиране, настройки, брандиране, всякакви видове наблюдения, статистики, системно администриране, един PHP софтуер, който с един колега разработваме, който се казва Meet Admin, където сега за сега може да се създават, да се управляват потребителите, които са за XMP сървъра, понеже имате аутентикация, обаче трябва с някакви команди да влизате на сървъра да създавате потребители, това не е винаги удобно. Календар за апоинтване на сесии, управление на записите, понеже вие като си направите записите, те отиват в някаква директория, но не ги виждате. И така. Общо взето, това са линковете, които мога да ви дам. Кода, source кода може да намерите, и описание на програмата може да намерите на Jitsi.org и на GitHub в акаунта на Jitsi. Това специално е хранилището на Jitsi Meet, но и другите проекти са там. Jitsi Video, Bridge, Jikofo и така нататък. Поддръжка основно от Lindeas, защото Jitsi престанаха да поддържат, тъй като и купиха Atlassian, но те не предлагат такава услуга. Затова, на практика, ако искате комерциална поддръжка, аз мога да ви бъда полезен основно. Демо инсталация има на Meet Jitsi, на meet.lindeas.com. Само ще ви покажа, още докато имам още малко време, ще ви покажа какво представлява самата система. Това е началната страница, тя може да бъде настроена да не се появява. Може да се направи така, че да се появява директно някаква автоматично генерирана конференция. Тук имате един генератор на случайни имена, който е от типа... В момента граматиката малко ми куца, но да. Примерно Impolite, Lemurs и така нататък. Глагол... Допълнение. Може да се направи да е малко като Yoda Talk, в смисъл да бъде обърнато. Все едно. Може да се изключи този генератор и тогава се генерира случайен стринг. Се генерира случайен стринг, който се използва. Може и вие да напишете. Примерно тук влизаме в конференцията OpenFest 2015. Това представлява. Здрасти. Отваряме нов. Отваряме нов таб, все едно, че има нов човек. Окей. Нещо е станало с лаптопа, докато съм го бил приспал, но по принцип тук трябва да се появи. Да, в момента е спрям видеобридж, няма да ви бавя, но това е горе-долу системата. Тук си спирате видеото, спирате си звука.
От тук с invite това ще ми стартира мейл клиента и ще изпрати писмо на човек. Просто използвате този URL. И това ви е адреса на конференцията. Така, това е. Благодаря ви. Ако имате някакви въпроси. Имаме време за няколко въпроса. Имаме ли въпроси от интернет или... Добре, имаме. Въпросът е от мен, не от интернет. А възможно ли е да се използват публични стаи, когато има включена SIP поддръжка, без да се използва SIP? Да. В смисъл, ползва се SIP, ако искаш да се обадиш на някого. Иначе не го ползваш. Или не го инсталираш, ако правилно съм разбрал. Това е модул. Идеята ми е да се изключи функционалността, когато стаята е публична, така че да не може всеки да прозвъни. Ага. Не съм се замислил, но всъщност всичките бутони, които виждате в тулбара, могат да бъдат управлявани с една проста проверка дали човек е логнат или не. Това би решило този проблем. Мисля, това е конкретен случай, не сме имали такъв случай до сега, но може да се направи. Тоест, ако човекът е автентикиран, ако е логнат, тогава да му се появява този бутон. Толкова не му се появи бутона, той не може да се обади. Скрива се бутона, когато човека не е логнат и готово. Сървърчето продължава да работи. Сървърчето, което свързва с SIP, винаги свързва с един SIP акаунт. Просто този SIP акаунт трябва да бъде така настроен, че да може едновременно да релейва много обаждания, за да може да има примерно много конференции с много SIP обаждания. И ако се скрие този бутон, няма никакъв проблем. Да, може да се направи това. Просто не се е случвало, но да. Ясно, благодаря. И един въпрос от мене. Пробвали ли сте го това за някакво онлайн обучение или нещо подобно? В смисъл с лектор и ученици? Ами, не. Казвам така, признавам си честно, понеже ако съм го пробвал, трябва да е нещо, което е било сериозно. Имал съм такава идея и имам такава идея да развия такава услуга. Мисля, че бъде много готино, но не, доколкото знам, не се използва за такова обучение. Но може да бъде използван директно за някакъв тип семинарна работа, например. Даже без почти никакви доработки, т.е. само трябва организация на хората. Но не съм стигнал до там. Но да, може да се използва. Имам време евентуално за още един бърз въпрос. Добре. Ще можете да си поговорите навън с Ясен или да му зададете въпроси, ако се сетите за нещо. Първата ни почивка ще бъде 10 минутна, за съжаление. Извиняваме се за което, но следващите ще бъдат по 15 и ще използвам времето да направя едно съобщение. Имаме няколко размествания в програмата. В 14 часа в зала България ще можете да чуете Явор Никифоров. Сега в 11 в камерната зала ще бъде лекцията на Юбер на Любомир Райков. В 16 часа днес отново в камерна зала ще има Lightning толкова. Благодаря. Нека изпратим нашия лектор.